Кои са най-честите проблеми на репродуктивното здраве и какво трябва да знаят младите момичета за женското здраве, за профилактиката? Ще научим следващите минути от акушер-гинеколога и ембриолог доктор Наталия Юдова. Добро утро! Добро утро! Доктор Юдова, каква е здравната култура на младите момичета в момента? Знаят ли, идват ли за редовна профилактика и съответно коя е редовната профилактика? Да, смятам, че напоследък се наблюдава такава тенденция на все повече пациентки посещават нашите кабинети с така чисто профилактична цел, без конкретна причина. За здравната култура много важно място има семейството, според мен, тъй като ние виждаме, че в семейства, в които майката има такъв стереотип да посещава гинеколог без конкретна причина, с чисто профилактична цел, и дъщерята създава у себе си, възпитава у себе си това отношение към този проблем, съответно и тя посещава гинеколог с чисто профилактична цел. Профилактичните прегледи са тези, които ги извършваме поне веднъж годишно и включват в себе си цитономаска и ултразвук. Ако естествено пациентката има някакъв конкретен проблем, са необходими и допълнителни изследвания, които да задълбочат и да изяснят съответния случай. А на каква възраст е добре да започнат тези профилактични прегледи? Смятам, че е добре преди да започне половия живот всяка една пациентка да премине такъв гинекологичен преглед и съответно след започване на половия живот тези прегледи трябва да станат ежегодни. Колко дълго трябва да изчака едно младо момиче преди да се обърне към лекар, ако не настъпва бременност? За този период ли пак говорим? Не, смятам, че пациентите са разделени на два полюса. Някои в желанието си по-бързо да настъпи този момент с забременяването, след 2-3 месеца контакти се обръщат към лекар с безпокойството, че има някаква причина, за да не се получават нещата. Други пациенти, други двойки чакат прекалено дълъг период с успокоението, че проблема е психологически, че нещата ще отминат и загубват доста време, лутайки се или вярвайки, че няма проблем и че нещата ще се получат от само себе си. Според определението на Световната здравна организация, за безплодие говорим, когато имаме една година редовен полов живот, без използване на протективни средства, без да отсъства някой от партньорите за дълъг период от време. Ако до една година не настъпи бременно, се счита, че пациентката, съответно двойката, трябва да се обърне към репродуктивен специалист за изясняване на съответния случай. Има ли рискови групи в този случай? Да, разбира се, има пациенти, които са с повишен риск от това да се сблъскват с трудности при забременяването. На първо място ще сложим възрастта, тъй като с напредване на възрастта се влошава количеството, се влошава качеството на яйцеклетките и съответно количеството на яйцеклетките, които ние можем да добием от жената при съответната хормонална стимулация и терапия. Така че възрастта е много важен фактор. След 30-те години в жената започват едни процеси, при които една голяма част от фоликулите, заложени генетично при раждането ни в нашите яйчници, придобиват обратно развитие и яйчниците остаряват. Той се стига с времето до яйчникова недостатъчност при жената, което е всъщност един от големите проблеми при безплодието. Друг рисков фактор, това са естествено вредностите на околната среда, тютюнопушенето, злоупотребата с алкохол. Също така това са и полупредаваемите болести, полупредаваемите инфекции по-точно. Конкретно говорим за хламидия, за гонорея. Това са едни безсимптомни инфекции, които, за съжаление, увреждат трайно вътрешните полови органи, водят до запушване на най-често на маточните тръби и съответно товарен стерилитет при жената.
Естествено, като рискови фактори трябва да споменем и някои заболявания при пациентите, като диабет, като при жените хипо- или хиперфункция на щитовидната жлеза, също при мъжете операции по повод на ингвиналната херния, рискови групи са също така и работещите в среди на вредности, в среди на химикали, на хербициди, на пестициди. При мъжете работата в среда с повишена температура оказва негативно влияние върху сперматогенезата. Това най-общо казано, съответно има и конкретни медицински заболявания, конкретни гинекологични заболявания, които водят до стерилитет при жената и при мъжа съответно. Но като говорим за рискови фактори, смятам, че това, което изборихме, и също не на последно място, пропуснах да отбележа, това е затластяването при младите момичета. Всяко едно отклонение в масната тъкан в нашия организъм с 10-15% в плюс или в минус води до неблагоприятен хормонален статус и съответно до така най-често нарушения в овулацията. А кой е специалистът, при който трябва да се прегледат мъжете в една двойка, която иска да има дете? Най-лесното при мъже е да се направи спермограма. Добре е тя да бъде направена в центрове, които се занимават с асистирана репродукция, с проблеми на стерилитета. Като в нашия град има 5 на брой такива и всеки мъж, който иска да изследва своята фертилност, е добре да направи такава спермограма. Може би ще бъде полезно за зрителите да кажем, че спермограма се прави след 3 до 5 дни въздържани, без алкохол и антибиотици в тези 3 до 5 дни. А има ли наистина тенденция репродуктивните проблеми да са 50 на 50 при мъжете и жените? Да, за съжаление, все по-често наблюдаваме мъжки стерилитет и то при млади мъже, говоря под 25, под 30 години, наблюдаваме тежки нарушения в броя и в подвижността, както и в морфологията на сперматозоидите. Така че като честота мъжки и женския стерилитет почти се изравняват. Малко, бих казала, със съвсем нисък процент женския продължава да води, но също голям процент е и мъжкия стерилитет. Имат ли доверие младите хора, да не говорим само за жени, въпреки че те са акцента в нашия разговор, но имат ли доверие към своите лекари? Аз смятам, че ако един пациент няма доверие в лекара си, той няма защо да го посещава. Младите хора така получават информация от много различни места. Така че мисля, че трябва да имат доверие в гинеколога, в който те са избрали, или специалиста, който те посещават. И да, смятам, че тези, които ходят при съответните лекари, имат доверие в тях. Когато доверието се изгуби, съответно, на лечението не може да бъде пълноценно. До каква степен държавата подпомага лечението на бездетните семейства? В последните години държавата създаде Център фонд по асистирана репродукция. Първоначално той беше към Министерството на здравеопазването, по-настоящем е към Здравната каса. Очаква се след нова година отново да премине към Министерството на здравеопазването. Този фонд подпомага двойки с репродуктивни проблеми, като финансира 3 опита на съответната бездетна двойка абсолютно безплатно. Това е, което държавата е направила. 3 инвитро процедури към центъра, който пациентите изберат. Вие казахте преди малко, че има вече достатъчно информация. В някои случаи не е добре да достигаме до нея, търсейки такава във форумите, в интернет пространството. Какво е вашето отношение към това обаче? Други ваши колеги, с които сме разговаряли по други теми, свързани с здравето на хората, така изразяват известен скептицизъм към този тип информираност. Да, аз също мисля, че пациентите трябва да подхождат критично към всичко, което се пише в интернет форумите, тъй като все пак там пишат пациенти, които имат различно ниво на познания в съответния проблем. Много често пациентите
недоразбират правилно това, което лекаря им обяснява, тълкуват го по начин различен от това, което би трябвало. И мисля, че най-правилно е пациентите да се доверяват на специалиста, при който са, и да черпят информация основно от него. Естествено, в съвремето няма как да бъде само от лекаря. Естествено е човек да се допита и до интернет, но мисля, че основната информация трябва пациента да получава от своя специалист. Има ли някои съвети, които можете да дадете на младите момичета? Има ли такива показатели, по които те да си изберат своя гинеколог, така че да са спокойни? Някои момичета се притесняват да ходят при мъже-гинеколози, предпочитат винаги да са жени, но не знам доколко това е обективна предпоставка за качеството на специалиста. Наистина това е много субективно. Не мога да дам някакви препоръки. Най-важното е една пациентка да се чувства сигурна в своя гинеколог, да вярва на информацията, която той и дава, дали ще е мъж или жена. Сигурна съм, че двата полоса могат да бъдат еднакво добри в съответния проблем. Най-важното е пациента да се чувства спокоен със своя гинеколог, без значение от пола. Така че, освен да посещават редовно гинекологични прегледи, да водят, да имат сексуална култура, т.е. да използват съответните контрацептивни методи, съответните бариерни средства за предпазване от полово предаваеми заболявания, за да си осигурят едно репродуктивно здраве в момента, в който те решат да реализират тази своя репродуктивна функция. А случва ли се често да идват при вас двойки да си правят такива рутинни изследвания, за да могат да имат сексуален контакт без такива предпазни средства? За съжаление, не. Много рядко се случва пациенти да идват и да искат да бъдат пуснати някакви изследвания. Обикновено това нещо се разрешава вътре в двойката, чрез разговори. И когато двамата партньори си имат доверие, не се прибягват до медицински изследвания. Може би трябва, за да бъде човек по-спокоен. Благодаря ви, доктор Юдова, за този разговор. Сигурна съм, че бяхме полезни не само на младите момичета, и на двойките, които искат да имат дете. В случая разбрахме, специалистите правят каквото е по силите им, държавата също. Оттам нататък стискаме палци да имат повече късмет. Пожелавам ви лека и успешна работа. Благодаря ви.